Добре дошли в нашия масивен отворен онлайн курс за управление на мобилности, създаден в рамките на проект ЕНЕ – Европейски мрежи за подобряване на професионалното образование и обучение. Пътуване в друга държава, живот и работа там, стартиране на професионална кариера в нов екип, използваща различни инструменти и методи, опознаване на хора от други култури, които могат да се превърнат в наши бъдещи приятели. Европейските проекти за мобилност са една от най-значимите и ценни програми на Европейския съюз, тъй като обединяват хората и правят европейското гражданство наистина осезаемо. С този курс искаме да ви подпомогнем при планирането, вписането и изпълнението на успешен европейски проект за мобилност. Първо, разглеждаме предимствата и причините за участие в европейски мобилности. Второ, представяме информация за програмата за финансиране. Трето, разглеждаме различни участници, от които се нуждае един проект за мобилност и разглеждаме как те трябва да си сътрудничат. Четвърто, представяме информация за формуляра за кандидатстване. Пето, преминаваме стъпка по стъпка през изпълнението на проекта. Това включва формални изисквания, подбор и подготовка на бенефициенти, практически аспекти, обучение, мониторинг, оценка и разпространение, но също така и сложни инструменти за проследяване на учебния опит. Шесто, като ЕКВЕТ – Европейска кредитна система за професионално образование и обучение. Седмо, накрая, но не на последно място, ви предлагаме съвети за финално отчитане и показваме перспективи за бъдещи проекти. Но първо, кои сме ние? ЕНЕ Европейска мрежа, нека разгледаме екипа на проекта. Mein Name ist Sabine Rierig-Mahu von der Wiesamer Bildungsgesellschaft aus Leipzig, Deutschland. Mijn naam is Charline van Osselaar van Connectief uit Brussel, België. Sono Chiara Borsini dall'organizzazione European Grants International Academy che ha sede in Italia, a Foligno, in provincia di Perugia. O meu nome é Cláudia Amaro e eu sou coordenadora de projetos na empresa Arts and Skills, uma empresa de formação e consultadoria sediada em Guimarães, Portugal. Аз се казвам Галина Петрунова и ще имам удоволствието да ви напътвам по време на този масивен отворен онлайн курс. Част съм от екипа на Европейски център за качество и екипа по проект ЕНЕ и аз самата имах възможността да се докосна до програмата Erasmus+, като участват в студентски обмен в Брюксел по време на магистърското си обучение. Именно тогава се зароди интересът ми към възможностите, предоставени от Европейския съюз. Мога гордо да кажа, че няколко години след това вече съм участвала в процеса по създаване, имплементиране и координиране на редица проекти. Също така, заедно с моите колеги сме организирали много събития и обучения в сферата на предприемачеството, иновациите и професионалното образование и обучение. Наистина се надявам, че този курс ще бъде интересен и полезен за вас и че ще ви помогне да стартирате едно европейско приключение. Нека да започнем!